Здравейте, приятели! Аз съм Надежда Велкова, добре дошли в моя канал. Щом гледате това видео, значи е понеделник. Надявам се седмицата ви да е започнала добре. Днес в моя канал ще довършваме една започната тема, а именно тази за живота ми около образованието в Великобритания. Намерила съм доста снимков материал, който ще се опитам така тематично да включа в историите, които ще разказвам, и се надявам да ви бъде интересно и полезно. За да следваме нещата хронологично, трябва да започнем от последните ми месеци в България, преди да замина за Великобритания. Всъщност, това, което се случи в тези месеци, беше, че точно когато завършвах, всъщност се запознах с едно момче и много се харесахме, беше много специален. Беше наистина много ново за мен това някой да се превърне в изключително специален човек за мен. И беше едно лято, една любов, просто бруталия наистина. Както и да е, септември месец, когато аз заминах в Великобритания, не ми мъчнееше само единствено за нашите и за вкъщи. Изключително много ми мъчнееше и за това момче. По този начин, всъщност, изпаднах в още по-предизвикателствена ситуация, когато заминах там, и бях много емоционално натоварена. И така, отидах в Великобритания с изключително натежало сърце. С момчето решихме да поддържаме връзка от разстояние, тъй като бяхме решили, че има много неща, които искаме все пак да опитаме да изживеем заедно. Той трябваше да остане в България, не искаше да учи в чужбина, аз нямаше как да се върна от чужбина. Просто все пак разума надделя над любовта. Както и да е. Нанесих се в първата ми квартира, в студиото, за което ви казах, в един частен имот до университета. По-скоро частни жилища до университета. Там беше моето изгнаническо място в първи един семестър. Но се запознах с изключително страхотни хора, които до ден днешен са мои много близки приятели, и те са хората, които малко или много ми помогнаха да преживея това. Въпреки че аз много бързо се преместих от точно това общежитие, с тях продължихме да поддържаме връзка до края на обучението ми и съм много щастлива да ги нарека мои приятели. Финансово това общежитие беше малко по-тежичко за семейството ми. Аз много усилено се опитах да се намеря нова квартира. Всъщност не чак толкова усилено, защото нещата буквално ми бяха дадени в ръцете. Влязах в Bulgarian Society към университета на Нотингам и там се запознах с повечето от вече по-големите студенти. Те живееха в къща в близост до единия кампус на университета, което за мен беше оферта. Едната от стаите се освобождаваше и следователно аз трябваше, нали, точно за втория семестър просто да намеря някой, който да вземе моята квартира в частното общежитие, тъй като съм на договор, и аз просто да се преместя при тях. С много, изключително много зор и яд и като цяло приключения успях всъщност да направя това нещо и успях да се преместя при момчетата, което беше просто брутално. Смисъл, че нито къщата беше супер яка, тя беше много мизерна. Аз живях, имайте предвид, че живях с 4 момчета. От време на време се сещам за това какво е да живееш само с момчета, което след това, между другото, по-късно повторих. И постоянно си казвам, вау, имаш толкова много търпение в себе си. Избухвах им също много. Беше много забавно. Каквото и да си говорим, беше изключително забавно, но наистина беше една такава мизерна част от живота ми. Но както и да е, първата година минахме я. И с момчето останахме заедно, в интерес на истината. Почивките, нали, ваканциите си се прибирах в България. Виждахме се, бяхме си заедно. Малко почнаха да ни се обтягат отношенията, тъй като все пак разстоянието никак не е лесно. Започнахме лека по лека да ставаме токсични един за друг.
И като цяло лятото всичко се закърпи. Когато бяхме заедно, бяхме страхотни, когато бяхме разделени, не бяхме окей. Както казах и в предното видео, първата година за мен беше изключително натоварена академично. Наистина учихме изключително много, графика ми беше много зает и в повечето случаи, когато се прибирах вкъщи, учех. Лигавихме се с момчетата, гледахме някакви клипчета и някакви такива неща. Не съм излизала супер много, тъй като всъщност с хората от моята група много-много не се писах. В интерес на истината, с великобританците ми беше най-трудно да установя някакви взаимоотношения. Моите приятели от първото частното общежитие бяха интернационални студенти. С тях наистина, може би, просто се обединихме около еднаквата съдба, която имахме. Но да, в интерес на истината, да, за самото обучение беше окей. Поддържахме някакви повърхностни взаимоотношения, което съм забелязала, че беше като цяло единствената близост, която всъщност можех да установявам с великобританци за целия ми период, в който бях там. Единствено, отново споменавам сам, тя беше великобританка, но беше израснала в Дубай. Следователно, тя също беше отделена от тази култура малко или много. И с нея наистина бяхме много близки, така че си бяхме така, когато бяхме в университета. Ходихме на social ивенти, които бяха организирани от нашата група. Това е абсолютно задължително за студентите в Великобритания. Но тяхното забавление беше много странно. В смисъл, те се напиваха като животни. Аз бях започнала да ходя на дискотека на 16. В смисъл, за мен това вече не беше чак толкова интересно. И като цяло бяха много шантави хора. Те излизаха по къси гащи и по някакви потничета. Навънка беше примерно, да я знам, 2 градуса. Аз съм с шубата на опашката пред дискотеката, а те са по токчета и буквално бански. Много бяха шантави наистина от към това отношение, но не знам, това е явно начинът, по който се чуват нещата там. Между другото, това тук отзад зад мен е Nottingham. Това е постер, който взех от едно списание, безплатно списание, което раздават в Nottingham. Това е едва ли не центъра и някои от по-известните забележителности. За мен е много-много-много ценна картина, която съм си сложила в кухнята. Сега я преместих като тематичен бакдроп за видеото. Както и да е. Да минем към втората година. Така, започваме втората година, с момчето сме още заедно. Нещата започват вече да са ми доста по-познати, мога да се ориентирам наляво надясно, вече знам как да използвам транспорта, знам, че примерно трябва да си изкарам National Insurance Number, ако искам да имам part-time job. Като цяло нещата си вървяха окей. Пак ми беше много тежко да се прибирам, но въпреки това и вече имаше хора, които познавах. Имам и приятелства, които са, нали, от българи, които съм срещнала там, с които все още сме приятели обратно тук. И като цяло с тези хора се движех и то времето си минаваше. Смисъл, имаш по 3 месеца примерно престой в Великобритания, преди да дойде време да се прибираш за някоя ваканция. И неусетно минава, наистина. Имаш изключително много работа. В първата година започнах и да тренирам повече. Това е нещо, което наистина, за което изключително съм благодарна на, нали, преживяването ми в Великобритания, тъй като осъзнах колко е важно всъщност физическото ми здраве, за да се чувствам добре ментално. Тогава започнах и да бягам за първи път, тъй като все пак навън винаги е супер зелено, много красиво, имаше страхотни паркове до нас и самия кампус на университета беше парк и беше много готино наистина да го минаваш това цялото разстояние на крака и това изведнъж се превърна в моя отдушник. И така, във втората година нещата тръгнаха окей, но след това вече не бяха окей. Много ми е трудно, между другото, да съкратя нещата, които искам да кажа, но се опитвам да бъда възможно най-така to the point. Както и да е. Във втората година се връщам в същата къща. Вече сме малко по-различен състав. Има и едно момиче към нас. Даже имаше и още едно. Даже имаше 2 момичета към нас. Та, както и да е. Останах се в тази къща с почти същите хора. С гаджето нещата бяха роки. И като цяло, всъщност,
издържахме още месеци нещо преди нещата да приключат, тъй като и двамата осъзнахме, че сме токсични един за друг в този момент. Не бяхме пораснали, всеки се опитваше да живее едновременно с живота си вкъщи и живот с другия на тотално различно място и следователно беше много трудно. Та това нещо го зачеркнахме, приключи и обаче беше много тежко. Мислех си, че мога да бъда супер смела и като цяло да преодолея това, но тогава всъщност пропаднах много емоционално. Оказа се, че всъщност в мен има изключително много остатъчна любов за това момче и при него нещата вървяха по различен начин от при мен. И това беше много тежко. Та Надежда започна супер много да излиза. Ходих по дискотеки, пих алкохол, цъках Тиндър. Като цяло бях наистина студент в чужбина. Беше много забавно, имаше много критични моменти. Включително такива свързани с образованието ми, които бяха най-така като шамар за мен. Но какво да правиш? Смисъл, трябваше да ги живея тези неща, за да порасна всъщност, за да мога да бъда готова да съм човека, който съм с в крайна сметка моята половинка за в бъдеще. Но да, втората година започнах да ходя и на стажове. Тогава, както ви казах, всъщност много усилено развих езика си, тъй като трябваше да говоря с много хора. Запознах се с изключително много нови хора. И така, на втория стаж, който беше вече април месец на втората година, т.е. вече накрая, всъщност имах един много готин супервайзър. Той беше само една година по-голям от мен, аз бях първият му ученик. Като цяло с него за първи път ми беше много приятно да ходя на стаж. Обясняваше ми всичко много готино и като цяло можехме и да си говорим някакви готини работи, когато, примерно, нямаме пациент. И да, в смисъл, 3-4 седмици работихме заедно и това беше. Нищо особено не се случи. Но след като стажа ми приключи, аз започнах да се подготвям за изпитите, започнах да събирам багажа, защото ще се местя в нова квартира за третата година с мои колежки от университета. И един ден той ми писа във Фейсбук. Ние се имахме във Фейсбук, защото там се комуникирахме за стажа. И обаче той ми написа out of nowhere някакъв thumbs up. И аз бях някаква ух, ох, какво става тук? Както и да е. Много бързо се оговорихме да вземем на побира. И long story short, след около месец се загаджихме. И това беше точно преди да се прибра в България за 3 месеца за лятото. Отново long distance action, но както и да е, чувствах се по много по-различен начин от предната година и бяхме някакви, така или иначе, не е нищо супер сериозно. Като се върна, ако още искаме да сме заедно и да се забавляваме, ще сме заедно и ще се забавляваме. Ето БГ, запознах го с майка ми, баща ми. Майко мила, запознах го с нашите. Беше окей, в смисъл те нямат особено мнение, имайки преди, че не можеха даже да проведат разговор с него, аз постоянно трябваше да превеждам, но както и да е. Върнахме се обратно в Нотингам и започна третата ми година в университета. Най-успешната ми година, както вече знаете. Преместих се в вече трета различна квартира с моите колежки от университета и като цяло през почти цялото време момчето живееше при мен, тъй като аз бях просто в другия край на града. Той имаше мотор и му беше лесно се, в крайна сметка да се придвижва. И така. Общо взето, запознаваме с семейството си, станахме много близки. Те бяха наистина много мили хора. Искрено бяха заинтересовани от мен, от живота ми в България, от нещата, които мога да им разкажа.
беше много готино наистина. Ходихме заедно на почивки, празнувахме такива UK празници заедно. Общо взето, буквално станах, не знам, наистина живеех изцяло и напълно там. Беше ми много по-лесно. Започна ми става много по-лесно да се качвам на самолета. Не плачех чак толкова много за някакви такива дребни неща, за които всъщност съм се хващала, когато пътувах в първата и втората година. Вече беше по-реалистично, но някакси промениха се нещата, защото имах две семейства. Имах семейство там и семейство в къщи в България. И да, майка ми, баща ми също идваха в UK, също се запознаха с семейството му. Абе, беше много сериозна работа. Наистина, брутално. Тогава всъщност започнах да общувам с повече и повече великобританци. В смисъл, че едва ли не, имайки предвид, че бях станала близка с един от техните, те ми даваха шанс. И като цяло беше готино. Тогава се запознах с една много готина друга мацка, която все още ми е много близка приятелка и която супер много ми липсва. И да, третата година беше много успешна, завърших със страхотен резултат. Моето семейство дойде на завършването ми, което беше много скандално. Изпуснаха си полета във Франкфурт, беше овърбукнат, Луфтханза, мразя ви. Толкова много стрес ми причини това нещо, но на следващия ден моите момичета ми бяха дошли на гости от Манчестър и от Единбург и като цяло те дойдоха на завършването ми. А през това време приятеля ми, заедно с един от най-добрите ми приятели от България, който също ми беше дошъл на гости за моето завършване от Холандия, отидаха до летището в Бирмингам, за да вземат майка ми и баща ми, които жестоко закъсняваха, за да може поне да стигнат за втората част от завършването, за която ви казах. Беше наистина страхотен жест от негова страна, имах предвид, че той също изпусна самото завършване, а искаше да присъства, тъй като всъщност много ме подкрепяше през цялото време, докато бяхме заедно академично и емоционално. И да, смисъл, че третата година беше приказка, всички бяхме щастливи и общо взето започна да си мисля, вау, мамка му, може би всъщност мога да имам живот тук и не знам дали искам да се прибирам в България за постоянно. И така, завърших, получих своята диплома и това беше първото лято, в което реших, че всъщност няма да се прибирам в България за лятото, а ще остана в Великобритания. Бях решила, че тъй като нещата с момчето всъщност бяха сериозни, вече повече от година всъщност бяхме заедно, и нещата не изглеждаха, сякаш ще приключат скоро. Просто останах в Великобритания, изнесех се от квартирата с момичетата, нанесах се в четвъртото място, което всъщност беше родната къща на момчето от Великобритания. Делехме къща с майка му, баща му и тяхното куче. Беше голяма къща на 3 етажа, не е като да си пречехме по никакъв начин, просто те бяха достатъчно добри да ни приютят за известно време, докато ние се намерим друга квартира, както и да е. Та останах там, започнах да се търся работа и това беше ужасно. Прекарах 6 месеца, търсейки си работа в Великобритания. Хората, които ви казват, че ще получите диплома и тя ще ви отвори пътищата за кариерно развитие веднагически, ви залъгват. За абсолютно всички, независимо дали в България или където иде по света, много е трудно всъщност професионално да се реализираш в сферата, в която примерно си учил. Поне в моя случай беше така. Така че моят златен съвет за момента, в който всъщност започнете да се търсите кариера след университета, е да бъдете изключително търпеливи и да не се отказвате по абсолютно никакъв начин. С момчето най-сетне успяхме да се изнесем, всъщност се нанесехме в една къща с двама негови много близки приятели. Като цяло отново влязах в къща с момчета, бяхме 3-1,
но те вече бяха малко по-пораснали. Пак беше супер мизерно, но в крайна сметка на моя страна имах и приятеля ми. Тогава започнах да се мисля за магистър. Говорих супер много с нашите, осъзнах, че всъщност с дипломата, която получих като рехабилитатор, нямаше да мога да се реализирам по начина, по който бих желала в Великобритания. Следователно трябваше да се променят някои неща. Приятелят ми беше физиотерапевт, бях решила, че искам и аз да се преквалифицирам и да стана физиотерапевт и имаше точно такива магистърски програми. Следователно прекарах няколко месеца, кандидатствайки наляво надясно. Всъщност ме приеха навсякъде, където кандидатствах и наистина беше мега, мега емоционално и уникално за мен и нямах наистина търпение да се преместя, тъй като в крайна сметка си избрах да се преместя в Манчестър, където да уча в следващите 2 години и беше on to the next chapter. На ниво връзка с момчето от Англия бяхме започнали малко да се отчуждаваме. Въпреки, че вече бяхме заедно повече от 2 години, моите родители идваха постоянно на гости, той идваше в България, всяко лято всъщност ходихме на почивка в България, пътувахме заедно в Европа също така. Наистина преживяхме много неща заедно за повече от 2 години, но всички тези преживявания и разнообразни неща, с които се сблъскахме в ежедневието и особено момента, в който и двамата работихме и живеехме заедно и всякакви такива ситуации от реалния живот, всъщност започнах аз поне всъщност да осъзнавам, че имаме такива непреодолими различия. В момента, в който започнах да се отчуждавам от него, започна много да ми липсва вкъщи. Осъзнах, че наистина той беше просто някакво, не знам, не като извинение, по-скоро като шамандура, за която се бях хванала и бях решила, че мога да сградя живота си около това, но всъщност беше нереалистично. Затова всъщност аз много се мотивирах да се преместя да живея в друг град. Бях решила, че когато отида да правя своя магистър, ще оставя нещата по своя естествен начин да се развият и да преценя дали всъщност искам да продължа да бъда с него. Всичко оправихме, кандидатствах, нали, приехаме, намерихме си общежитие тогава, тъй като ще се меся да живея при най-добрата ми приятелка в Манчестър. Всичко беше готово и тогава се прибрах лятото за 1 месец в България и просто всичко рухна около мен. Беше, може би, най-трудната ми почивка в България от много време. Абсолютно всичко около мен ме натъжаваше. Абсолютно всичко аз обличах в спомени, които исках да бъдат обратно в живота ми. Беше ми наистина изключително трудно даже в почивката си всъщност да съществувам и да бъда окей в България. Толкова много ми липсваше. Може би защото бяхме вече преминали през този периода на медения месец. Вече бяхме сериозна двойка, колкото сериозни могат да бъдат, нали, 2 години и половина връзка. И като цяло, поне за мен, нещата бяха пред свършен факт. Аз съм такъв характер, че когато нещо вече наистина просто не ми се получава или не виждам да има някакъв смисъл за мен, искам нещата да приключат възможно най-бързо. Както и да е, в България ми беше много тегаво. Когато се върнах обратно в UK, точно тогава трябваше да се събера нещата и да се преместя в Манчестър и като цяло да напусна квартирата, в която бях с приятеля ми и с момчетата. И това беше много тегаво, защото тогава започнах да си мисля как всъщност аз наистина не мисля, че бих желала да продължа да уча там. Когато спрях да виждам бъдещето си с човека до мен, започнах да осъзнавам всички неща в Великобритания, които всъщност ме измъчваха в предните години и нещата, заради които аз нямаше как да остана там. А именно това, че всичките ми близки не бяха там. Както и да, имаше и други фактори, естествено. Започнах супер много да си мисля за това всъщност с моето образование, аз какво мога да постигна и какво всъщност би се случило, ако допълнително
подсили образованието си, като взема този магистър, който щеше да ми отвори изключително нали, успешни пътища в Великобритания. Можех да имам наистина много, много, много добра кариера като физиотерапевт, защото там по много по-различен начин се случват нещата в здравната система. Но в България всъщност това по никакъв начин не е да ми послужи. Всъщност това е много интересна история, която трябва да ви разкажа в една среща с професионалисти в България, с които се консултирах всъщност какво мога да направя и дали мога да, да бъда рехабилитатор и физиотерапевт в България. Беше брутално, супер много ребах. Needless to say, трябва да се разкаже. Както и да е. И тогава стана много зле. Нашите бяха направили всичко възможно наистина да успеят да заделят пари, за да могат да ме поддържат и в следващите 2 години от образованието ми. Щях отново да бъда студентски заем, което беше страхотно, но въпреки това щях да бъда заета също колкото първата година в университета и щях да имам изключително голяма нужда от тяхната финансова и емоционална подкрепа. И тогава ме натегна каква болка, просто не мога да ви опиша. Единственото нещо, което правих, беше да плача, да пия кафе, да пуша цигари, изобщо не се хранех, това унищожи стомаха ми и все още си патя от това, но в този един месец просто отслабнах сигурно с 5 кг, просто защото не ядях, беше изключително неполезно за мен и нещата приключиха така, че се преместих в Манчестър, разделих се с момчето, което беше доста неприятен момент също. И след по-малко 10 дена вече бях се отписала от университет, бях си взела билет за България и си бях натоварила багажа. Просто с абсолютно цялото си същество усещах, че моя срок там е изтекал. Или поне на този етап от живота ми. Бях много твърдо решена, че бих желала да се прибера в къщи, да се ориентирам за това какво искам да правя. Знаех, че все пак имам образование, ще мога да се хвана някаква работа. И получих пълната подкрепа от семейството ми, говорих си изключително много с нашите, говорих си и с брат ми и те наистина много ме подкрепиха да се... За което и да е решение, всъщност. Ми казаха, че застават зад мен и аз избрах да се прибера в България. Оставиха наистина решението финалното да бъде изцяло мое. И така, може да звучи изключително емоционално и може би пресилено решение да толкова внезапно да се събера всичко и да се прибера, но реално това всъщност беше изключително много натрупана, не негативна, по-скоро, не знам, тъжна енергия, която бях събрала в себе си. Наистина в последната една година, когато вече не бях в университет, имах много, много повече време всъщност да си мисля за вкъщи, беше брутално. В смисъл, буквално получавах колети от семейството ми и съм ги отваряла, сцепвайки се от рев затворена в стаята ми, просто защото супер много ми липсваше абсолютно всичко, вързано с семейството ми и вкъщи. И така, в един момент, може би просто вече не можех да събирам нищо повече в себе си и трябваше да избухна. И по този начин се прибрах. Не съжалявам наистина за нищо, което се случи в Великобритания. Съжалявам, че може би съм се отнесла кофти с момчето, тъй като може би наистина не видя откъде му падна цялото това нещо. Не беше като да се разделим и аз да остана там. Аз просто не му дадах никакъв шанс, просто му казах всичко приключи и аз се прибирам в България и повече няма да живея тук. Но дълбоко в себе си знаех, че това е правилното нещо за мен. Мисля, че успяхме все пак да запазим окей взаимоотношения или поне да приключим нещата по цивилизован начин. Видях се за последно с семейството му също и си казахме чао. И вече повече от 2 години
не съм се връщала обратно. Липсват ми хората там, моите приятели. Много би желала, възможно най-скоро, да отида обратно там, да посетя любимия си парк. Най-любимия ми парк, Walton Hall, който е пълен с огромни, красиви елени. Това е място, където също така е сниман Батман. Когато в първата и втората година живеех в къща с българите, живеех много близо до този парк и това беше моето място, където съм тичала, плакала, смяла съм се. Лежала съм на тревата, ходила съм на срещи. Наистина обвързвам изключително приятни спомени с това място и като цяло и други места в Великобритания. Според мен има много хубава природа, заради която се заслужава да се посети това място. Та, както и да е, опитах се да покрия възможно най-много от това, което се случи. Пропуснах изключително много детайли, които просто ако добавя, това видео ще стане по-дълго дори от първото. Така че ще приключим нещата тук. Много ви благодаря, че ме слушахте и се надявам историята да ви е била интересна. Радвам се, че посещавате канала ми. Ако харесвате видеята, които правя, моля ви, харесайте, коментирайте и се абонирайте, включително сложете и камбанката, за да може да получавате известие, когато пускам ново видео. И да. А, също така, пускам видеото в понеделника преди гласуването. Изборите за министерство и президент. Хора, моля ви, информирайте се и упражнете правото си на глас. Наистина, абсолютно безсрамно ви агитирам в неделя, 14 ноември, всички да гласувате. Независимо дали трябва да се връщате до родните си места или каквото и да е, млади сме и трябва да направим всичко възможно България, в която живеем, да бъде България, която искаме да имаме. Не, че нали, ще ви упрекна, ако не гласувате, но ще ви упрекна, ако не гласувате. Чао, хора! Благодаря, че бяхте с мен!